Привет! Сега след малко ще ви покажа къде живея, как е навън на терасата и каква е скукърка. Защото не ми се учи в момента, ще ви разведа малко. Така, стартираме отвън. Джунгла е. Моята кола. Птички пеят постоянно. Заобщо идилия. Кварталчето тук. Сутринта валеше, а сега е жега. 89 градуса Фаренхайт, което е някъде към над 35. Това е дръвчето, на което едно птиче се е заселило и всяка сутрин към 6 ме буди. Там е моя прозорец горе на втория етаж. Всъщност трите големи, трите единични. Един единичен, един двоен. Да. Това е вратата. Това е прозорчето, от което се чувствам кофти вечер, защото вътре като свети и си имам чувство, че някой се наблюдава. Да. Непосредствено до вратата е кътчето, където е канапето и така. Телевизията. Тук хапваме. Там продължава баня. Нагоре са стълбите. Между другото всичко е с мокет покрито. И горе, и стълбите. Много меко и много удобно, само чувствам, че никога не го чистят. Да, тук готвим. Новата ми чанта на Guess. Много си я харесвам. И сега се опътваме към трапезарията. С малко прозорче. Много хубава трапезария има. Мебелите са много стари. Не знам на колко години са, но са стари. Питам да не треса толкова. Трапезарията. И най-хубавата част на къщата е отвън терасата, където ще прекарам следващите няколко часа в учене. Това е тъй наречения дек, където виждате тази ограда, от другата страна е вече съседския. Има едно малко кученце там. Хазайката изнесе цветя и е много приятно вече тук. Лаптопа. Да. Да не забравим нещо за подкрепа. Моите книги сега ходят в библиотеката. Пак. Има тук един удобен шезлонг, който ще използвам след малко. Да, има и знаме. Навсякъде висят знамена, само че това не е национализъм, ами е патриотизъм. И тук съм в гората. Започваме от знамето, примерно от съседите. Тук е къщата на съседите, между другото. Те са слепени такива една до друга. Цветя има навсякъде. И започва гората. Так. Която има и елени. Продължава някъде нагоре. Дървета. Много птички пеят постоянно. Много катерички. И така, в петък правих парти тук и откарахме до 4 сутринта. Има чадър. И да, лаптопа задължително навсякъде с мен. Ами, това е. Много поздрави и аз се залагам за работа. Чао!